днешното наше ревю е един изпарител на фирмата SM-Con. Това е SM-Con Polaris. По-нататък ще има още едно ревю за още един SM-Con, още по-интересен от този. Какво представлява SM-Con Polaris? В кутията има изпарителя, както виждате, на диаметър е 25 мм. Самият изпарител и кутийка с резервни части. В резервните части има орингове, специални овални пръстени за зареждането. Така орингове са в два цвета, тук е червено, а тук са зелени и бели. Така че имаме възможност да избираме. Има винтове за дека и, разбира се, шестограмен ключ. Още в кутийката е стъклото, резервното, то е с диаметър 1,45 мм и външен диаметър, както казахме, 25 мм. Така, какво представлява самия изпарител Polaris? Както забелязвате, това е един изпарител, който е с два здрави вертикални дека, предназначен за инхалации, съдейки по големите отвори за въздуха и отворите за течността. Интересното при него са две неща. Най-напред, че намотките се виждат от тук и има много интересно горно зареждане. Така, както забелязвате, и дрип типа е много голям и самия въздуховод е голям по диаметър. Ще го измерим след малко. Най-напред да почнем отгоре самото зареждане. Зареждането, както виждате, има два отвора, които са запушени плътно с метални части. При завъртане се отварят два огромни отвора за зареждане направо от чешето и при обратното завъртане металните парчета щръкват и тук застават на нула. Почти, ето, чувате щръкването. Тези силиконови оринги, специалните, са за ето тази част тук. Ето, виждате ги. Много интересно зареждане, много добре направено в това отношение. Така, има една такава характерна особеност за SM-Con-а, че долният дек, за да се свари, трябва да се навие изпарител. Т.е. така както и да въртите, нищо не може да направите, даже не може да се регулира. Самият долен дек се вади от долната страна. Сега ще видим за целта. Тук има едни специални изрези, благодарение на които се намества и се вкарва и се вади. Така, ето, навиваме един изпарител. И когато изпарителя е навит в едната страна и затегнат, вече може да регулираме. Ето, отворени до края отвори за въздуха и съответно заедно с тях течността. При това положение намотките се наместват в тази позиция на нагревателите. Така, неудобство е това, че въздуха не се регулира отделно от течността. Т.е. когато регулираме отворите долу, се регулират, ако забелязвате, едновременно и отворите за течността. Всичко е заедно. Така, самото развиване става като го закараме в другата дирекция и продължим. Ето го, развиваме го от мода. Така, когато искаме да го затегнем, се затяга по другата дирекция до затварянето и след това вече може да връщаме. Това от една страна е удобно, защото всеки път, когато свърим изпарителя, ние де-факто го затваряме. Ето го так и го развиваме. Когато го сложим, ние пак го затваряме и след това го регулираме. От тая страна, от тая гледна точка е удобно, но от друга страна не е удобно, когато искаме да регулираме отделно, примерно, въздуха, да го намалим. Тук просто една доза въздух и течност се подават. Така, самото демонтиране, ще ви покажа най-напред
горната капачка, тя пак в едната страна завъртаме и развиваме горната капачка. Ето я. Тук вътре и е самия механизъм. Ето го, дриптипа. Въздуховода е 6 мм. Дриптипа в горната си част е на 10 мм вътре и на 13 мм отвънка. Така, ето го и самото регулиране на так и получаваме два огромни отвора. Завъртаме обратно, изтръкват металните вложки и имаме, ако забелязвате, идеално затворени отверстия. В това отношение просто уникално е решението. Другото хубаво, което забелязваме, е скоса тук в края на въздуховода, на паровода, прощавайте, който спомага за оттичане на кондензата обратно в изпарителната камера. Така, да продължим с разграбянето нататък. Както ви казах, дека се вади, реко дърпаме нагоре и тук вече с завъртане има специални чопове, ако ги забелязвате. Ето тук един и от другата страна. Те са направени по специален начин, така че да може да не сбъркаме като и вадим дека. Значи задължително о-ринговете преди първата употреба смазани, защото иначе ще ги съсипем. Така, това е самия дек. Ако забелязвате, има големи отвори за намотките, които са в порядъка на 1,9-2 мм с 6 грам се затягат. Два вероятности дека, това не е отвор за въздух. Двата големи отвора за въздуха, дек, който много наподобява грифина, включително и тая гривна за закрепване на памука под в самия билд. Така, огромни отвори за въздуха и огромни отвори за течността. Така, отворите за въздуха са също големи. Те са с размери 6,3 на 2,55 и съответно са 4 на брой. Така, изолатора, който гледам отдолу, не е пик. Някаква друга пластмаса е, поне доколкото виждам. И така, тук са, ако забелязвате, единия изрез, който е за демонтаж на дека и монтаж. И тук има друг изрез. Двата изреза са различни по големина. И съответно при сглобяването не може да сбъркаме. Реко наместваме, докато стигнем до и почваме да въртим до момента, до който малкият изрез пропадне в ето този отвор тук, който има процеп. Так, завъртаме и дека е заключен. Интересно заключване на дека, това ни дава гаранция, че дека няма да се освободи при всякакво развиване на нещата. Така, нека обратно да го извадим. Завъртаме реко нагоре и вадим. Не е някакъв проблем, лесно се вади дека. Така, в останалата част, какво виждаме? Останалата част е една, стъклото, разбира се, се сваря. Тук то се държи освен отдолу и отгоре. То се стяга с горната капачка по този начин, а тук се държи на тези оринги. Как прониква течността додолу? Ако забелязвате, в тези страничните страници има няколко отвора. Ето ги, по три отвора. Тези три отвора минават отгоре и излизат тук долу. И от тук напояват и долната част. Така, всъщност тази средна част се изолира от течността. Течността отгоре минава по тия двата канала и стига додолу. Така че всъщност това оправдава до някъде и размера на танка, защото този диаметър по средата всъщност не е запазен за намотките. Имаме реално
долната част на нагревателя и горната част на нагревателя. Съответно, това определя и малкия капацитет от 2 мл, колкото и странно да звучи. Материала, от който е направен изпарителя, е стомана 304. Така, още какво исках да кажа. Интересен, много интересен изпарител заради горната капачка и заради това, че виждаме нагревателите реално в действие, както се казва. Сега ще завия горната капачка, между прочим, е интересно решена. Тук паровод де-факто няма. Паровода е всъщност само тая част. И това малко, този малък издатък, който има два отвора, които не мога да разбера точно каква им е целта, защото те... Ето, стягаме и след това так тук затваряме. Защото те излизат отстрани. Вероятно имат някаква идея, която аз не мога да схвана. Така, ще сложа някакви нагреватели в системата, за да видим как изглежда и изпарителя с нагреватели. Ето ни с монтирани два Fuzet Krypton Coil. Ето как изглежда с монтирани нагреватели. Това всъщност прилича на някаква по-ефтина версия на Грифина. Единственото, което не мога да оправдая в случая, е много малкия капацитет, но гъдава да си гледаш на мотките, пък никой не може да ти го вземе. Сега ще сложим и памук. Ето ни с памука. Сега, може би е препоръчително този памук да не е догоре, т.е. да се вижда само края тук на памука. Аз го отрязах малко по-дълъг. Всеки сам се преценява общо взето за билда, който ще прави. Естествено, че този канал не трябва да се натъпва. Трябва да се остави някаква свобода река отдолу. Тук да има. Но това се преценява, както се казва, на място. Ние нека да видим как ще изглежда, как се изглеждат нагревателите вътре. Така, завъртаме. И заключваме. След като заключим, вече може да върнем. Ето как изглежда. Малко да го... да няма отпечатъци. Как изглежда изпарителя с нагревателите вътре. Ето, ще затъмня малко, така да се види по-тъмно. Интересен дизайн, много интересен дизайн, интересно е как ще се държат вътре нагревателите, но мисля, че те ще работят нормално, като всеки такъв изпарител с такива velocity декове. Просто тук интересното е, че е много оригинално. Така, това беше накратко от мен за изпарителя на SM-Con Polaris. Един изпарител с ясно виждане на билдовете вътре и с много добро зареждане, бих казал. Уникално добро зареждане. Единственото, което мога да изтъкна, което виждам като недостатък, е все пак 2 мл, които не са малко. Верно е, зарежда се за просто части от секундата, но това не е основание да е 2 мл. Може би ще имат и вариант с малко по-висок. Все пак 3-4 мл са поносими. 2 мл е малко. Така, това беше от мен за изпарителя Polaris от Smoking Maniac. До скоро виждане!